You can. Let's see. Lily. Добре, се прихапава езика. Айде, Шушка. Айде, мама, излиза. Не, не, аз имам да я запалвам, още не има нужда. Тя ще си излез. Айде, бебе. Айде, мати, събуди ли си? Лежи, лежи, долу, лежи. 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 Почива. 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 Не, мерси. Айде, папочната, че любите. Вики! Вики! Мама, след тази серия пак ще трябва да носи ужас. Писна ми. Вики! Виктория! Uff.